Джо има огнена коса и раница с турбобатерии. Гениалните му сестри го използват за опитно зайче. Баща му е строг, а майка му много заета. Най-добрият приятел на момчето е говорещо куче. Експерименти с гении, битки с злодеи. Какво ли значи всичко това? Това е животът на момче на име Джони Тест. Джони Тест. Джони и мегароботите. Нарушител, приготви се за унищожение. Да, не мисля така. Биеш се като момиче. Ето ти. Това е скучно. Знам, аз печеля. Да гледаме телевизия. Появи се нова заплаха в света на роботите на Астерия. И той е толкова сил, че просто не можете да си представите. Астерия действа като истински робот. Все едно, че е жив. Трябва да го имам. Ще може ли мегароботът да се пребори с този невероятен злодей? Само вие можете да разберете, като накарате родителите си да ви го купят. Трябва да имам Астерия. Ако не го получиш, ще умра. Няма да се хвана на номера, Джони, и няма да ти купи играчката. Изпроси си малките роботи, които се събират в голям, и допълнителни комплети. Припадам. Трябва да имам играчката. Кажи на мама, че я обичам. А ти дори не сглоби мегаробота, без който казва, че ще умреш. И какъв е проблемът? Никакви играчки, докато не приключиш с сглобяването и не започнеш да си играеш с предишния. Разбрали? Сега може ли да отидем до магазина? Казах, че трябва да си играеш с играчката 3 часа. Внушителен, но му липсва истинско роботско поведение, нали? Мислиш ли това, което и аз? Пържола? Защото аз си мисля за пържола. За дървета, мислиш ли си за душене на други кучета? Не, към лабораторията на сестрите ми. Забрави, Джони. Няма да направим играчката ти с истинско роботско поведение. Имаме по-важни неща, като да усъвършенстваме бомбонките за красиви устни. Като смучиш бомбончето, устните ти стават все по-красиви, само за целувка. Ще го тествам, ако ми направите робота с истинско роботско поведение. Надявахме се да го кажеш. Мога да ти кажа от сега, освен ако не си гигантски шаран, устните ти не са само за целувка. Добре, а сега направете робота с истинско роботско поведение. Не говори, докато не спадна от ока. Но... Моля те, отвратително е. Настъпкахме детската ти играчка с над 300 функции и електросензори, което официално го дарява със супер роботско поведение. Така че, чао! Не е най-перфектното ви изобретение, нали? Какво? Искам да кажа, че роботското поведение не е супер, нали? Не е супер? Можем да съживим това глупаво нещо, стига да искаме. Но не искаме. Да, бе! Няма да повярвам, докато не го видя. 3, 2, 1... Стоп! Искаш супер роботско поведение? Ще ти покажем супер роботско поведение. Върни това нещо обратно в лабораторията. Наричаме го статичен аниматор. То кара неодушевените предмети в мозъка ти да оживеят, като активира молекулярната им структура и ги зарежда с изкуствен интелект. Гледай! Красавице, искаш ли да дойдеш в къщата ми на плажа и... Заправи пластмасов загубеняк, наметнат с полавер. А сега го направете и за това.
Аз съм мегаробот, пазител на Вселената. Страхотно! Трябва да пазя общността на роботите от злото. Да, но първо нека се позабавляваме. Татко, сделката си е сделка. Страхотно! Сега го включи и наблюдавай супер роботското му поведение. Мегароботът унищожи Настерия и спаси Вселената от този ужас! Това беше доста неубедително. Гадно! Трябва ни истинска битка, която да си заслужава прекараното време в сглобяване. Не дей да ходиш в лабораторията, за да съживиш тази играчка. Хайде, цял ден се забавлявахме с мегаробота. Ако съживим Настерия, ще ни е още по-забавно. Това е по-забавно. Смъртоносно и унищожително незабавно. Да! Джони, ти използва ли статичния аниматор без разрешение? Не. Ще унищожа мегароботът и после ще унищожа този свят. Добре, може би малко, но не откачайте. Мегароботът може да спре Настерия и да върне спокойствието в Порк Бели. Само на мен би ми се струва, че това нещо на гърба му е обезкуражаващо. Сега спецотрядите ще го спрат. Имам предвид, че военно-въздушните сили ще го спрат. Да, но сега тези супер тайни агенти ще се появят с готино оръжие и със сигурност ще победят Настерия. Сега вече сме обречени. Вече нямам идеи. Виж, мегароботът продължава да се опитва да победи Настерия. Смеле, но не е и достатъчно силен, за да го победи сам. Трябва да построим най-страхотния турбоотряд от играчки, за да му помогнем. Да вървим. Гумена топка. Какво? Има бодли и издава страшен звук. Лигло! Не е точно турбоотрядът от играчки, който си представях. Ще направим модификации. Настерия, тук съм, за да спроведнеш завинаги властването на терора. Ти коя армия? О, ти! И тази армия, така ли? Това са смели играчки. Супер, здраво фиксиращ спрей коса. Дръж го, гумена топке. Разкажи му играта. Супер отряда на играчките ни спаси! Трябва да призная, че наистина са невероятен отбор от супер играчки. И след като тук мирът е възстановен, трябва да продължим по света, за да бъде в безопасност и да го пазим от злото. Не мога да се държа. Ти невероятна дъвчеща играчка.
Турбосила, напред! И какво да правим сега с това? И защо го връщате? Прекалено опасно е. Имате ли касова бележка? Естествено, че нямам. Тогава може да го заменим за нещо на същата стойност. Какво ще избереш? Никога няма да се научиш, нали? Не, няма.